А следващите минути от последното за тази година издание на информационния блок България днес са запазени за възпитаниците на спортен клуб Динамо Русе. С тях ни среща Мирослав Минчев. Очакваме подробности за постиженията им през тази година. Здравейте! Здравейте от спортен клуб Динамо Русе. Това е един клуб, който се занимава с бойни спортове. За какво става дума? За карате, за джиу-джитсу, за специална самозащита, ако не се лъжа, за кросфит и изобщо каквото ви дойде на ум от бойните спортове. Защо сме тук? Ами защото тук са едни хора, които по празниците изобщо не спират да тренират, да работят, при това го правят с голямо настроение. Има защо, уверявам ви. Сега ще ви запозная с един от най-популярните, най-известните треньори по бойни спортове у нас. Това е сенсей Борислав Кисев. Здравейте, сенсей Кисев. Здравейте. На какво се дължи това настроение, което виждаме тук във вашата тренировъчна база? То по принцип ние работим с голямо настроение, но децата имат много големи успехи през годината, страхотно голямо желание има да тренират и не искат да почиват. Пуснахме ги почивка, не искат да почиват, искат да тренират. Сигурно на 31 и на 1 пак ще работите. Само тогава ще почиваме, но те искат да тренират и тогава. Няма някакво състезание, което предстои. Вашите големи турнири минаха? Минаха големите ни турнири. В Скопие бяхме в Македония, в Сърбия бяхме в Алексинац, близо град. Ходихме в Румъния. Моля ви, не бъдете скромен. Аз не можах да проброя медалите. Колко бяха? Над 100 със сигурност, над 100 от изминалите състезания тази година, тъй като ние на състезания отиваме минимум с 20 деца в чужбина. Че в България... 20 медала, 20 деца, 100 медала. Че не ходите с 100 деца. Не, ние просто в България ходим с 50 деца на състезания, но в чужбина подбираме, които са по-напреднали, всичките се класират. Всички деца играят в финал. Да кажем, колко хора тренират, работят тук при вас? Ами, състезателите, които спортуват при нас активно, са около 120, може би вече 130 станаха, във всички възрасти, от 4 годишни до 40 годишни. 4 годишни, 40 годишни влизат ли в схватки? В различни групи са, съвсем различни са. По съвсем различен начин тренират. Има 4 инструктора, освен мен. Имам 4 помощника, които работят с децата и състезателите, защото няма начин, сам човек не може да се... Със сигурност, със сигурност. А най-така добрият ми инструктор, дясната ми ръка е Тодор Събев. След малко ще го представим него на зрителите, за тези, които не го познават, разбира се. Той също е изключително популярен, почти колкото вас, нали така? Да, той е страхотен състезател. В рамките на шегата сега още една лека провокация. Ще простите, сенсей Кисев, но има ли тук деца, едно дете поне, което не успя да спечели медал на някои от последните турнири, за които споменахте, Румъния, Сърбия, Македония? Не, специално тук тия, които са не. Дайте, покажете един да изложим някой сега. Всички са, който да хваните близначките, те поне са по-големи, няма да имат притеснения като децата. Кои момичета са близначките? Антония? Виктория Колеви, те са абсолютни шампионки, където отидат, момичета винаги стават първи, смачкат конкурентите си. За жалост, почти винаги са в една категория, много трудно ги разделям. Сега тренираме джиу-джитсу, нали така? Джиу-джитсу, да. Добре. Уважаеми зрители, отиваме да се запознаем с близначките Антония и Виктория. Ето това са те. Здравейте, момичета. Здравейте. Не ви ли тежи да тренирате така по празниците? Не, даже ободряващо. А вие сте Антония или Виктория? Аз съм Антония, тя е Виктория. Здравей, Антония, приятно ми е, Виктория. И на мен. Така, какви успехи можете да се похвалите вие? Защото сенсей Кисев вече и той много ви похвали. На републикански първенства няколко пъти шампионки. На по-големи турнири извън България. Пак шампионки доста пъти. И големи състезания пак. Наравно с момчетата. Разбира се. Случва ли се понякога да влизате в схватки, така в някои неравностойни дуели с мъжкия пол или? Не, при нас има правила. Играем само с... Всеки си играе с неговия си пол-противник. Вие на училище ходите ли сега? Ясно, ваканция. Да, водиме. Днеска свършихме. Училище случват ли с схватки така или вече ви имат респект? Не попадаме в боища в училище. И само тук в залата. Каквото изкараме тук. Добре, момичета, ще ви помоля за невежите като мен да демонстрирате нещо, така, една схватка от джиу-джитсу и някой боен удар от карате. Става ли? Добре. Добре, с какво започваме? Ами с джиу-джитсуто. Давайте, вие сте
Уважаеми зрители, има хора, които на 30 декември изобщо ни тежи да направят нещо интересно. Сега, това е джиу-джитсу. Няма да коментирам повече, защото изобщо не съм толкова вещ. Но виждаме, че двубоят простича равностойно. Дано да няма травми, все пак сме по време на тренировка. Сега, връщаме се тук при Сенсей Кисев. Сенсей Кисев, кой ще наделее от двете момичета? Трудно е да се каже. Всеки път е различно. Всеки път е различно, те нямат. Просто там е винаги на макс схватката. Добре, споменахте за Тодор Събев. Да. Сега, можем ли да го повикаме тук при нас, защото виждам, че той е зает, на мен не ми е удобно да го прекъсвам по време на тренировка. Да, може аз ще отида да го сменя през децата, той ще дойде. Добре, благодаря ви. Уважаеми зрители, сега ще ви запозная с Сенпай Тодор Събев, нали така? Да, точно така. Здравейте. Здравей, много ми е драго. Сега, спортист на десетилетието на Русенския университет, нали така? Да, точно така, за тази година и за това десетилетие. Колко години си на върха в джиу-джитсу, в карате, за хората, които не знаят, които са пропуснали. Сенсей Кисев вече каза, че ти си неколкократен световен, европейски шампион за мъже и за юноши. Да, точно така. За тази година съм европейски шампион по карате и вице-световен шампион по карате, естествено. И европейски шампион по джиу-джитсу съм. И къде е мястото на ученето във всичко това? Как се намества четвърта година в Русенския университет и при това най-добрия дан? Ами, намесва се с това, че ги съчетавам и двете неща. И смея да твърдя доста добре с спорта и учението. И в знак на това университета ме удостои така с наградата за най-добър спортист на десетилетието. Така, добре. Тошко, кажи ми, след толкова много медали, ако не се лъжа, те са над дозина от световни, от европейски държавни, те са, няма да ги броим вече, те там не е критерий. Отдаваш ли значение на успехите? Какво те кара да продължаваш? Естествено, успехите са нещото, за което се боря за напред, но надявам се тези, които са в нашия клуб, да ме наследят, така да се каже, и да даже... Това са хората, които ти дават стимул ти да продължиш да ги обучиш тях. Точно така, те са... Добре. Стимул да се гордеят с треньорите, които имат. Благодаря ви много на всички. Желая ви една весела и щастлива нова година. Уважаеми зрители, също пожелание и за вас. Който има сили покрай всичките тези трапези, може и той да опита да спортува. Както виждате, изобщо не е неприятно, съвсем не е опасно. Напротив, зарежда с емоция и настроение.